Основно училище Христо Ботев в село Тушовица започва своята история през 1920 година. Тогава в отделни стаи в двора на джамията започва образователното дело. С годините хората от селото с доброволен труд построяват новата сграда, която е завършена през 60-те години и вече приема ученици до 31 август тази година, когато официално затваря врати. През последните 8 години директор на училището е Явор Якимов. Самите хора в селото не са български език, не е майчин език, знаете, но темата е на особена любов към училището, училището дело и с голяма мъка и нежелание всеки един от тях така преживя затварянето на училище. Изключително ми беше мъчно и тъжно, дори сега в момента ми се насълзават очите, защото не е въпросът, че ще останеш без работа, а въпросът е, че закриваш нещо, за което си дал толкова време от живота, за което си направил толкова много и виждаш и знаеш какво ще стане след тебе, ще стане разруха. През годините учениците спаднали на едва 25 и Общинския съвет във Върбица взима решение училището да се закрие. Децата на село са по-различни от градските деца. Все пак са деца, но те по-рядко използват телефони. Тя се свикне още да се играят в футбол, народна топка, всичките тези игри, като ви може би срещате ви, като са били млади. Ние също сме си участвали, играхме. Вечер се събират на пейките в двора на училището. Правят се така наречените седянки, играят се. Просто момиченца, момченца се закачват на такива ини неща, които са нормални за младежите. 25-те деца от закритото училище в Тушовица ще пътуват до съседното село Бяла река. Според директорът, учениците до последно не вярвали, че училището ще и затвори. Тая система на делегираните бюджети ограничава, т.е. издръжката на училище остава немислима. Но пък освен образователна функция, вие знаете, че училището има и социална функция, особено в едно малко населено място. То има за цел да поддържа селото живо, когато се махне училището, а селото загива. През миналата учебна година вратите си затвори и училището в село Дибич. Причината бе същата – липса на ученици и невъзможност да се издържа.